Форум за сътрудничество и култура. Успяваме да ги откъснем от времето, в което живеем и пренасяме в едно друго време, макар и за малко, макар и в един ден, този празничен ден. И наистина съм много благодарна, че те отделят от времето си, за да идват при нас на репетиции, полага такова старание да присъздадат този хубав празник. Да погледаш лазърки, да погледаш лазърки, ни убило лазаре, деветнички. Хубаво, браво! Девет китки Лазаре, Босилкови. На Венеца Лазаре, девет китки Лазаре, Босилкови. На Венеца Лазаре, девет китки.
ki Lazare, Vosilkovi. Форум за сътрудничество и култура.